Да се молим. Святи Души, добре дошъл си в нашите сърца. Всеки един, който не е приел Святия Дух в живота си, е много важно. Отвори сърцето си, искай, викай към Господа. Моли се да бъдеш кръстен в Святия Дух. Благодаря ти, Святи Дух. Святия Дух и огън. Шикарараба, брендо. Разчупваме всякакви чародейства, разрушаваме силата на врага. Господи, има толкова много хора, които изглеждат свободни, но в себе си те са вързани. Боже, искаме да бъдем свободни от оковите на робството, от оковите на проклятието и на закона. Искаме да бъдем, Боже, свободни в дух, душа и тяло, чувства, емоции и воля. Боже, изпълни ни с тази вяра, изпълни ни, Господи, с тази надежда, в която да гледаме към Тебе, защото Ти си единственият Бог, Ти си единственият цар на царете и Господ на господарите. Нуждаем се от тази Твоя свобода. България, хората в България и Бургас се нуждаят, Господи, от Твоята идентичност, от Твоето присъствие. Да, Господи, на нас не е достатъчно в църквите само да мислим, че Господи, Ти, Господи, си там, но ние искаме, Боже, Твоето присъствие в живота ни, всекидневно, 24/7, България да бъде държава, да бъде град, да бъде управлявана от Тебе, Святия Дух и огън, всяка една болест и лъжа на тъмнината да бъде счупена, да бъде разрушена, всяка една зависимост към порнографията, зависимост към всяко едно идолопоклонство. Отвръзваме се от телефони, зависимост от телефони. Господи, погледни, Господи, какво се случва. Хората започнаха да питат ChatGPT. Господи, Ти ревнуваш за духът, който си вселил в нас. Помогни ни да живеем угодно на Тебе, Господи, да вършим Твоята воля. Разчупваме делото на Сатана върху живота ни. Разчупваме всяко зло мислене върху живота ни. Веригите, които ни държат, оковите, които се опитват да ни тормозят. Всякакво пристрастяване към тия сериали. Щупи телевизора си, хващай го и го хвърляй в името на Исус. Разрушаваме всякакво пристрастяване към тия техники, към всичко, което ни дърпа назади, всичко, което краде повече времето ни в името на Исус Христос. Свобода да дойде в нашия ум, свобода да дойде в нашия живот, свобода да дойде в нашите сърца, в нашите домове. Децата ни да бъдат свободни от всякакво нещо, което им краде времето, радостта им. В името на Господ Исус Христос. Господи, виждаме, че дните са лоши и времената са твърди и силни. Подготви ни, Господи, направи ни войници за Твоето царство. Господи, хора да се спасяват, да бъдат измъкнати всички, които отиват към ада, да се напълни Твоето небесно царство, Боже. Ние искаме, Господи, да бъдем сърца готови за Тебе, защото, Боже, невястата вика към Тебе. Дойди, Господи, Ти си